Здравейте и честита баба Марта! Пред мен е новата кутия на Чарли Уайлд за месец март и сега ще я отворим заедно. Някъде ми беше излязло, че кутиите ще са с нов дизайн и реално сега я виждам за първи път. Вътре пише твоята доза щастие, така че това явно не е нещо ново, но мисля, че шрифтът е променен. Картичката този месец е под формата на книга. Може би така ще прогонят мрака с нова надежда. Този месец ще похапвам солетки на бета. Хващам това нещо, което прилича на катинар и отзади пише, че е закачалка за чанта. Видях на кутията, че ще получа и подаръка ми за всеки 3 месечен абонамент. Предполагам, че това е точно този подарък. Пеперутка не знам, малко съм скептична като дизайн. Аз не използвам такива закачалки, но пък може би е време. Този месец има и книжен вестник, изцяло по техен дизайн. Честно казано, не знам дали това е нещо, което да очакваме всеки един месец на бъдеще. Ще се продава отделно. Не ми е попадало като информация. Ще разгледам какво има. Виждам, че има кръстословица отзади, някакъв тест за читател. Звучи доста интересно и доста различно като продукт от това, което до момента са слагали. Но от нещата в кутията е шал в много нежен десен. Много е шарен за моя вкус. Определено не е нещо, с което бих излязла навън, но пък ми изглежда като много добър аксесуар за снимки и книжно съдържание. Така че се надявам да ми влезе в употреба. Хем ми харесва, хем е доста наистина шарен. Следващото нещо е персонализираният артикул. И това е тази кутия под формата на книга. Пак е много нежно. Дизайнът е почти един и същ, или да не кажа даже един и същ, като шала. Тя изглежда отвътре. Доколкото се сещам, бяха писали в описанието, че това е кутия за чай. Вътрешната част е с картонен разделител, така че това, като гледам, се маха и може да се използва като обикновена кутия. По-скоро не бих използвала за чай, защото аз имам вече. Пък много ми харесва, много е нежно. За разлика от шала, това ми харесва повече. Ето и стикерчето с корицата на книгата. В ръцете си държа новата книга от издателството на Чарли Уайлд. Книгата се казва Имената. Автор е Флоренс Нап. Описанието на книгата доста ме привлече, така че нямам търпение да прочета и да видя стила на писане, как ще се развие историята. И особено след като Боби от The Fam Tales ми разказа малко повече за книгата и привлече още повече да искам да я прочета. Ще й дам шанс определено. Какво мислите за кутията? Хареса ли ви? Благодаря ви, че гледахте. Чао и до скоро!